Така, така е по-добре. Явно на мен ми е дори на микрофон и последната такава стартъп конференция също имах случка с микрофоните. Аз съм Светлан Станоев, също от Институт за предприемачи на Сиско. Ако се чуете защо Светлан се качува тук, пък аз от там, това е твърде снажния ми ръст. Но човек имам една любима шегичка във връзка с него, с която мисля да започне. Това е, има един госговорител в нашите курсове, който живее в квартала, където ни е офис. И един ден си тръгвам с колата към вкъщи, а той върви пеша по тротуара. И в последния момент не виждам, махваме си и на другия ден се чувам и казвам, е, здравко, как си, що си? Той казва, бе, какво преш нашия квартал? Казваме, как там ни е офис? А ти как ме познаш, защото ме ярко червена колата, нали? Той казва, не, гледам една кола срещу мене, а вътре няма шофьор. И се загледах да видя какви са тия нови модели, да са пуснали. Много ми е любима шегичката, прекрасна чувство за хумор. Но тук днес аз съм във връзка с създаването на Ветър Пич. Много благодаря на старата фантазия за тази покана. Както да предоставим наградите за състезанието, така и да споделим някои наши мисли, малко повече от това. Но темата на нашата презентация е оценка на бизнес идеята. Не знам дали добре се вижда на екрана. Тръгваме от това, което предстои непосредствено, а именно състезанието Elevator Pitch. Всички много добре знаем какво представлява Elevator Pitch. Трябва много кратко и изключително интригуващо да представим своята бизнес идея, своето начинание и себе си по някакъв начин. И предвид това, че имаме 3 минути, които е Бог са много малко броени, знаем, че не е лесно. Ефектът, който търсим, е още преди да се отвори вратата на асансьора, нашия събеседник да е казал, е, супер, това е много интересно, може ли да се видим пак, да ми разкажеш повече? И все пак имаме 3 минути. Като говорихме за предприемаческата екосистема, благодаря за доброто въведение, което направи Люба с отговорите и колегите с въпросите, каква е нашата роля на Института предприемач на Сиско, ние се опитваме да отговорим на въпроса как. Въпроса на предприемача как. Как да направя това, което виждам в мечтите и сънищата си. Така че това, което ще видите на този слайд е в линията на нашата роля. Той гласи повече под подготовката, по-малко кръв в боя. Тоест, за да можем да направим изключително добър, успешен и интригуващ Elevator Pitch, моля ви, не импровизирайте. Или както каза моя ментор в моята професия маркетинг комуникации, най-добрата импровизация е добре подготвената. Тук може би е каквото да кажем, един от предишните въпроси беше свързан именно добре, как да се подготвим за тези Elevator Pitch-ове, как да сме готови, така че наистина да кандидатстваме за фонд, който и Любо преди това представи. Така че нашата роля в екосистемата на предприемачества в България е именно да по всякакъв начин се стараем да подготвим и да помогнем на кандидат-предприемачите, вече стартиралите и не само, но понеже тук е темата и аудиторията е такава и затова така го представяме. Така че в това отношение считаме, че може доста да бъде полезно. И също това, което ще представим пред вас е една пътека, модерно оказано roadmap. От три конкретни стъпки и три конкретни инструмента, ние сме посочени с инструментите, за това как може добре да обмислите това, което бихте казали в своя Elevator Pitch. Или, с другото ми казвам, структуриран подход от конкретни стъпки. Така, общо взето, това, което накратко, защото ние имаме малко време, ще представим са три неща. Три ключови инструмента, които ние ползваме в
нашата и методология и подход именно да се подготвят предприемачите, да могат те самите да осмислят бизнес идеята си, да могат да разберат сами за себе си има ли потенциал, има ли зелена светлина моята идея или не. След това именно и да влезат по-навътре, така че да разцъкат в пълния смисъл на думата и бизнес модела. Така че три неща. Първото нещо се нарича светофарна бизнес идеята. Не на празно е наречено светофар, защото целта е именно да оцени, да анализира, да визуализира потенциала на бизнес идеята и да ти даде възможно да разбереш дали имаш зелена светлина да продължиш следваща стъпка или не. Да разбереш дали нещата са червени, зелени или все още на жълто. Така че да знаеш какво да направиш след това. Така че съвсем накратко, светофара разглежда 12 ключови области, като те са групирани в 4 такива. Първата е проблем. Най-общо казано, много често, когато говорим с предприемачи, те почват пламенно да говорят за продукта, но всъщност едно от важните неща е какъв проблем адресираш, какъв е проблема на пазара, хич не за пренебрегване и темата доколко е болка, доколко е болка на пазара, защото има много неща, които ние си мислиме, че са проблем на пазара, но дали нашия потребител, потенциален потребител всъщност има болка да го ползва това, е твърде важен въпрос. Втората групичка, свързана с пазара. Нали, давам съвсем набързо илюстрация, като след това сме подготвили един бърз пример на илюстрация, така че да стане още по-ясно. Втората област е пазара. Тук ключът е да си отговорим на въпроса за кого е предназначено, кой е точно пазара, като някаква референция, твърде често кандидат предприемачите много си падат по нишови бизнеси. Някаква малка нишичка, нещо такова, но как се замисляме в България колко е общия пазар, има няма 2,5 милиона е реално пазара, като махнем този он, като прецениме какъв пазар може да вземем от даденото нещо, може да се окаже, че са твърде малко. Следващата ключова област е екип. И Любо преди мен каза, едно от най-важните неща, което и инвеститорите гледат, е екипа. Не толкова идеята, защото идеи много. Много по-важно е реализирането, което идва от екипа. Така че тук ключовите въпроси са свързани с какъв опит имаш преди това, дали притежаваш някакви специфични ресурси, информация, дали имаш вече изградени канали, начин как да стигнеш до клиентите. И четвъртата област е предпоставки, т.е. има ли някакви конкретни тенденции, фактори, вътрешни, които благоприятстват засилването на този проблем, засилването на това да стане по-голяма болка, по-бързо да нараства това, което предлага като предложение. Така че това са четирите ключови области на тема светофар. Ние ще демонстрираме как работи. Общо казано, в зависимост от отговорите се получава и съответния цвят, червен, зелен или жълт, което накрая да илюстрира, зелена светлина на нашата идея. Втория инструмент, казахме три неща, втория инструмент е каравана бизнес модела. Вярваме, че някои от вас вече дори и ползват в Институт за предприемачи модел, който ползваме вече 2 години и виждаме, че все повече набира и популярност и използване. На тема бизнес модел си отговаряме на въпроса кои са ключовите елементи в бизнес модела, така че да може да, след като имаме зелената светлина на дадената идея,
да продължиме нататък. Тоест, тук вече си задаваме много по-детайлни въпроси, какво, как да организираме като изпълнение, ще ви кажа, имплементиране на бизнеса, така че да може нещо да тръгне. Така че на базата на тези 9 елемента имаме нещо наречено канава на бизнес модела. Така че, когато комбинираме различни подходи, варианти за достигане към тази клиентите, следното положение, си задаваме въпроса как да достигнем до тях, различни източници на приходи, разходи, си отговаряме въпроса кой е нашия печеливш бизнес модел. И третия елемент пък е канава на финансовия модел. Общо взето финансите са област, която предприемачите за някакво поколение понякога доста пренебрегват, защото се предполага, че идеята е велика, че тя е уникална и наистина ще дойдат, но истината е, че това е още третия език на бизнеса, финансите. И особено ако пичвате пред инвеститори, бъдете добре подготвени да отговаряте с конкретни отговори, свързани с цифри. Така че на тема канава на финансовия модел е съответно друг подход, който цели няколко неща. Първото нещо е анализ на резултата от какво, колко, как печеля или губя съответно. Второто е парични потоци. Програмите, това ще е нещо, което инвеститорите ще се интересуват. Те обичат да казват cash is king. Парите, паричните потоци са най-важни, така че е съответно отделено сериозно внимание на това. Другото нещо, което и инвеститорите ще се интересуват, и най-вече и вие трябва да имате тази подготовка, е свързано с причинно-следствени връзки, именно отделянето на какви са вашите допускания, променливи в финансовия модел и съответно какви са резултатите, които и вас номер едно трябва да ви интересуват и естествено и инвеститорите ще ги интересуват. Така че това са трите ключови модела, стъпки, които искахме съвсем набързо да представим като инструменти и да дадем един бърз пример илюстрация. Всъщност даваме си сметка, че ако просто разказвам един инструмент, то почти нищо не сме направили. Така че съвсем накратко един пример, за който всъщност писахме в Капитал преди няколко седмици. Не е грандиозна бизнес идея, е малко магазинче за дрехи за деца, нови и втора употреба, както пише на техния стъклото на тяхната врата. Това е малко по-подробно описание, което може да намерите в нашата публикация в Капитал. И така, как работи светофара? Слагаме по средата нашата идея, силно квартално магазинче за детски матови дрехи втора ръка. И започваме да мислим как изглежда проблема, който решаваме. Това магазинче в квартал, в който живеят много млади семейства. Те имат деца между 1 до 15 годишна възраст, където дрехите се сменят често. И също си казваме така, тези хора имат нужда от чести покупки. Те ще търсят стойност за своите пари. Това е много важен въпрос за тях, как са облечени децата. Но имаме едно червено лище. Тук имаме проблем. Какво правят тези хора сега? Те или купуват маркови дрехи на по-високи цени, или ако купуват нещо втора ръка, са свикнали то да е по-различно или по-некачествено или по-различно ниво продукт. Така че тук си казваме така, имаме едно червено нещо, с което трябва да се образим и това, че трябва да променим нагласата на нашите потребители, какво пазаруват и как пазаруват. Но под други две лища са ни зелени, което значи зелена светлина. От там нататък, как изглежда пазара, колко е голям, кои са тези потребители? Казваме, искаме хора, които имат деца между 1 и 12 години, средна класа. В квартала те са между 500 и 1000 семейства. Може би добре за едно малко магазинче като обем. Колко често пазаруват? Ами много често пазаруват, защото на всеки 3 месеца картерола на детето се сменя. И затова имаме зелено лище, както виждате там. Другите две са по-скоро неутрални, затова сме ги сложили жълтички. Как изглежда нашия екип? Ами нашия екип до сега всъщност се занимава с продажа на туристически услуги. Затова имаме червено лище, не го разбираме точно този бизнес. Бихме се напънали много, но все пак.
Но пък имаме две зелени лищчета, защото локацията е много добра. В този квартал има много от тези семейства, които са описани там. И познаваме квартала. Също така, по приятелска линия имаме много добри контакти с доставчици на дрехи втора ръка, така че това също е зелено лище и би ни дало зелена светлина за идеята напред. По отношение на предпоставките, как бихме изграждали взаимоотношенията с клиентите, ми локацията е ключова, защото всички квартали, знаете, че магазинчета в квартала, знаете как е в кварталите. И това е бариера. Бариера, ако наистина сме много добри в изграждането на лоялността. Прототип, доколко можем да тестваме това, да, бихме тествали с хора от квартала, които познаваме, бихме обяснили много подробно, показали, представили, за да имаме нещо като бета-тест на идеята, преди отворим магазинчето. А и също така, добрата вест е, че българите от една страна искаме маркови неща, но пък е криза. И ако можем и вълка да е сит ягнето да е цяло, най-добре. Тоест ние ще дадем тези маркови неща, но няма да са на тези цени, на които биха били в оригиналните магазини, така че тук сме сложили едно смело зелено лище. И така, ако погледнете въпросния светофар, изглежда като светофар, нали? Тоест червените лищчета са въпроси, грубо казано, предизвикателства, които тази бизнес идея трябва да преодолее. Но пък си даваме сметка, че жълтите и зелените са толкова, че май би си заслужава да потегляме нататък. Съответно може да има и друг случай, когато червените и жълтите лищчета преобладават, тогава да седнем и да помислим дяволите тарми, точно това си хвалим енергията, силите и бесените нощи. По отношение на бизнес модела, ясно е какво предлага дрешникът, така се казва магазинчето, изгодна покупка на качествени маркови дрехи, освен това в една изключително приятна и стилна обстановка. Знаем кои са и нашите клиенти, става ясно, че има три много ключови неща, за да работи този бизнес модел. Едното много ключово нещо, това е избора и аранжирането на дрехи, защото ние целим това да бъде бутик. Ние целим това да бъде бутик. Нищо, че има дрехи втора ръка. И усещането трябва да бъде в бутик. Така че това е супер ключова дейност, за да работи този бизнес модел. От втора страна, трябва да имаме хора, които умеят тези неща. Ключови ресурс, персонал. Локацията ни е много важна и също така обстановката, бутиковата обстановка, която да пресъздаваме. И не на последно място, ключов елемент от бизнес модела е много, много добре да познаваме своите клиенти и да изграждаме персонални взаимоотношения с тях. Буквално да познаем и по име децата, родителите и кой кога какво си е купил. Там нататък може да видите и целият бизнес модел, но не е това е фокуса на нашата презентация. По-скоро да покажа по какъв начин може да идентифицирате най-ключовите елементи от него, за да работи тази бизнес идея. И накрая канава на финансовия модел на въпросната идея за бутиковото магазинче, микс от нови дрехи, дрехи втора ръка за прекрасни дечица, което трябва да ви отговоря на въпроса има ли пари в това. И при какви условия би имало пари в това? Колко време ще сме на червени, кога може да сме зелено, по възможност максимално бързо. Така че с този прелет над примера за дрешникът, искахме да покажем по какъв начин работят въпросните инструменти, които сме така навързали един на друг, именно на тема оценка на бизнес идеята. Стана вече въпрос за това, че използваме тези инструменти в наши работилници. За тези от нас, от вас, които не са чували за Института за предприемачи на Сиско, ние не учим на технологии и не преподаваме битове и байтове. Може би имате такава асоциация, когато виждаме Сиско, но не. Става въпрос за предприемачество. Все пак и екипа в България, който развива тази програма, действително вярваме, че правим нещо от предприемачи за предприемачи. Самите ние като институт сме един стартъп на около година и 3-4 месеца. Сиско не ни плаща заплатите, ако също това се чудите дали е така. Не, не е така. Ние сме съвсем независими. И в края това, което мога да представя съвсем набързо, освен начинът по който се случват нещата при нас, е всъщност какво е голямата награда в състезанието Elevator Pitch. Може би сте обърнали внимание, това е курс за стартиране на бизнес. Така че победителят днес ще има възможност да се присъедини към някои от нашите групи.
като има варианта, между които той ще избира, така един месец стартиране на бизнес, в който може да огледа своята бизнес идея от всички гледни точки, които може да си помисли, или да избере модулния вариант на този курс с три основни части, три основни теми, първата от която е оценка на бизнес идеята, втората е стратегия за излизане на пазара и третата представяне пред инвеститори. Да, това беше референция към това, което питахте. Очевидно, само също няколко да кажем с втората награда, защото ни притиска времето и трябва да почваме с спичовете. Благодаря ви. Да, много благодарим и сме на разположение в пауза за вашите въпроси, тъй като в момента не бихме имали възможност за това. За ребята Квичи, моля да вземете местата си тук в началото. Да, стълбичките за кое. Искам да поканам да ви представя двама от жюрито, двама от души жюрито, които още не сте могли да видите днес. Искам да поканам с по професор Венета Антонова. Ще кажа някакво да ми за себе си. Здравейте, за мен е чест да бъда част от вашето събитие. Венета Антонова се казвам. Аз съм преподавател в катедра по бизнес администрация в Американския университет и имах щастието да продължавам да водя един експериментален курс по предприемачество, който е външно финансиран и в който се опитваме да развиеме предприемаческия талант на нашите студенти. Благодаря ви много, че ме правите част от това събитие. Ще искам да покажа Томас Тигинс, да кажа също някои думи за себе си и ще започнем с презентациите. Знам, че сте може би леко уморени. Ще минем презентациите, след това имаме почивка с кейтеринг и тези, които искат да кушат, че може да скъпи това на сега. Разповедате се. Thanks, Nick. Tom Higgins, just, you know, I know many of you, just a little bit of background. You know, I've been in Bulgaria for 19 years. I was with the Bulgarian American Enterprise Fund. I was managing director and chief investment officer, and then I started, co-founded the Balkan Accession Fund, involved in many startups as an angel investor and as a founder myself, and started the Empower United Foundation. We organized the competition for entrepreneurs. And I'm also on the board of trustees for AUBG. It's a great pleasure to be here. I want to, you know, thank everyone for the invitation, and I'll be talking a little bit later. And I would like to invite our first attendee, Sari Kevani, our first editor. Yep. Microphone. Yes, yeah, sure. Sorry about that. Okay, we're going to give you your start in just a second. Let us set the timer. You have 3 minutes to present your case in front of the jury. After that, they will have 7 minutes to ask questions regarding your presentation. We'll do that 4 times with the 4 contestants, and then they will decide during the coffee break which one should get the first prize, okay? May your 3 minutes start now. My name is Sadi Shibani and I'm from Albania. I'm a CEO of .al. It's a domain name registration company. The idea started 1 month ago after successfully selling another IT company, which is based on virtual private servers. The idea of .al is to register domain names for local market, which is Albania. And to register Albanian domain names extension for international market. .al can register more than 25 different domain extension, including alt domain names. And also it's offering web hosting, including Linux, Windows resellers, email hosting, SSL certificates, and
website builders. The good the positive thing of these services is that I don't pay for this. It's I pay the products. I pay what I sell. I mean, I don't lose anything if I don't sell the products. Then it's coming on the niche. The niche, we all know that the international competition is really high. So how can a small company or even I compete with these big companies? Well, I think it's to point on the local marketing or to work with things that big companies doesn't have, which are like .alt domains, which GoDaddy or Namecheap or even bigger companies doesn't have any of this. I created the .alt for the one proposed to register .alt domains because they're now official register, and some of the .alt domains were sold for $50,000 or booking.alt for 80,000 euros. And until now, there are only 8,000 domains registered so far. So there is a great possibility to start to make money with these kind of domains, like hack domains. Why Albania? Well, Albania is an undeveloped market, and the competition is too low. So I thought if there is no competition, well, I should start earlier so I can get further than the new competition, which will start later. Well, the market in Albania is really powerful, but because there is no competition, and the internet just boomed 3 years ago, so there is still there are a lot of things to be done. And also we have another thing, we can enter easily on Kosovo's marketing too, because we are like same country. Thank you, Sari. He's also the only AOBG student presenting business idea today, so thank you for that. Would like to know if there were any government regulations for selling .al names, and what are they? The regulation are that for domain names, Albanian domain names. The regulation are that you cannot register web names like email, mail, or web. Well, a lot of countries limit the amount of, the local extensions. So, like, what do you have to do to be able to sell .al domain? I registered the domains on my name, and I am selling them to the non-Albanian citizens. Okay, so you're reselling them? Yes, okay. Some kind, but because non-Albanian citizens cannot register the domain names. Can I recommend that you, if you haven't already, to buy local, loc.al. Sure, it's over. My question is related to your assumption that you have some first mover advantage in this business. So why would first mover advantage would play in your favor in this intermediation business model that you create? I got the question. You believe you have some real advantage in being the first one in doing this? Well, yes, because there are not too many competition, and if you build a name in Albania, because in Albania there are only 3 million people, and people are spreading the word. So why do you think people will outsource this registration service to you? Because they are they will buy from Albanian register rather than other register like GoDaddy or something. Plus, they don't have mostly payment methods like PayPal or other methods. As far as I understand the situation,
you have an opportunity because this is a very virgin market. I mean, it's not mature. So apart from being very fast, do you see any other competitive advantage that you might build up? Because if there is one more person that is as fast as you, then it will not work as bright as you want to. It works. So apart from being fast, well, being supportive to the clients. I mean, the Super Hosting, which is offering always top host, top support. Dotal will always offer the best support to its clients. I'm trying always to be 18 hours online for question or support. So I think mostly like to get a better support rather than paying cheap services and get low supports. Okay. My question is quite simple. It is why you are the right person to do this project. I have 4 years experience in websites. 2 years ago, I built my first web hosting company. Sold it after 1 year. Then I started the project 5 months ago again with virtual private servers. I sold it again, and I'm starting this because this is a long-term project. I would like to go on because I see the future in Albanian marketing. Albania is fine, but what I don't get is where and how do you see this to grow, to scale? Is there an option to scale the business, to scale it? To increase the business. To increase the business. I have two market niche. It's a local marketing and international. International only focuses on selling .al domains. I got this, but is there anything that you think that you can add on as services at the later stage, or you're just focusing on increasing and getting more sales on the international thing? And on Albanian scale, mostly most people would like to do the website themselves. They don't like to pay $1,000 to someone who build something cheap. They have the website builder, which with $10 a month they can just drag and drop pictures and contents. You're making yourself. It's focus that on that. Okay, thank you. Thank you. Thank you, Sari. И услугите към тях. Доста е тъмно тук. Ние знаем, че мрака има много крем, много страхове и неприятности за един голям човек. А представете си какво е това за едно малко дете, което трябва да влезе нощно време в своята стая и да спи. Всички ние сме минали през това и знаем какво е самото чувство. Но нима трябва да оставим едно освещено тяло да свети и по този начин да притеснява детето вечерно време, докато заспи. Това е доста неприятно.
По принцип, използваемостта на електрическа енергия е необходимо средство вечерно време да наориентира, но генерирането на тези източници не са по-екологично чист път. Затова ние трябва да се насочим към екологично чисти продукти, които по един или друг начин, ако могат да се използват, да се наложат на пазара. Затова си представете сега, че съществуват такива екологични чисти продукти, които имат светлодаване вечерно време до 8 часа, без да черпят каквато и да е електрическа енергия и същия момент ни предоставят някаква сигурност в нощта. Така че нека сега във вреда по-конкретно за какво става въпрос, какви са тези продукти и как могат да се наложат на пазара. Това са продукти от окачващи тавани, тапети, декоративни маси, декоративни бази, буи за магистрали, за строителни обекти, които може да се наложат на пазара. Доброто при тях е, че те абсорбират самата слънчева си енергия, слънчева светлина, да се консумират ток, задържат я и вечерно време в тъмно пространство и изпускат. По този начин им може да използваме тяхната сила. Екологични чисти продукти не съдържат фосфор, не съдържат радиоактивни вещества, никакви химични токсически вещества или субстанции, които влияят на човека и на околната среда. Лесно са приложими както в индустриалния сектор, така и в уютния кът на домашния дом, продължителността им на живот. И другото качество, което е важно при тях, за какво става, каква е самата технология на продуктите и как могат да се наложат, зарежда се от пряка светлина, най-добра е слънчевата светлина, след това е луминесцентната лампа, след това са светлина от економична кружка. Което препретях, че емисията им е много дискретна и приятна и дори човек да спи, да се легне да се отключи, по никакъв начин не го притеснява това. Затова тяхното предназначение е по принцип да са във вътрешни помещения, но навънка също могат да се използват, стига да няма други осветителни тела около тях и така те да ги зареждат самите. Продължителност на живот, предимствата му е около 20 години. Така че за момента ние какво правим? Ние излизаме на пазара, от 35-4 дена сме на пазара и се развиваме дилърската мрежа. За да може същото време, докато ние търсим инвеститор, който може да е сигурен в това, което правим, ние през това време да се наберем една солидна пазарна мрежа, защото дилъри, големи пазарни центрове си изградили пазарна мрежа, имат клиенти и по този начин ние да вървим стъпка с стъпка. Благодаря ви. Благодаря ви за тази презентация. Аз имам един въпрос, защото не успях да разбера, вие произвеждате ли го това нещо и вие го продавате ли? Ние го продаваме. Ние го внасяме директно в компанията и го внасяме на българския пазар. Ние не произвеждаме нищо, но има такава възможност за цяла България. Да. Да. Има такива. Има, да. Вашия бизнес модел е ексклузивна дистрибуция за България на определен клас продукти, като тези, които представите. Където има и креатив в това, да, защото те са произвеждани в други страни. Ние ги вземем в нас, ние ги разпределяме. И креативността, къде... Креативността е в възможността да се използва един продукт. Примерно боя, може да се рисува нещо с нея, може да се прави. И оттам създава, ако има някакво артистично свойство, някой човек може да вземе боя да рисува, примерно има стил, в каквото е, да реши за реклама, или върху някакъв обект, върху кола, вече добре ми свети. Картина или каквото и да е. А вие споменахте за артистизма, а всъщност това е артистизъм, така може артистично да се подходи. Да. Всъщност кой подхожда артистично в тази ситуация? Клиента или вие? Тоест, вие освен физическа дистрибуция на тези продукти и разбира се правото и позициониране в мрежата, вие ли добавяте тази стойност в това решение за клиента или по-скоро ваше предложение е клиента той да бъде креативен и да си го направи? Значи ние му представяме възможност с този продукт, защото за момента на българския пазар няма такава възможност. Чрез този пазар, чрез този продукт, клиента, ако има възможност, може да го направи. Ако аз съм добър художник, за съжаление не съм, аз мога да направя нещо. Ако съм творец, мога чрез тези продукти, примерно боя и едно стила, да ги използвам и да допринеса нещо като естетическо извисение на моето качество вътре, което аз съм. Но ние предоставяме продукта. Аз помогна да рисувам, ще го направя сам. Как бихте описали... С уважение към вас. Как бихте описали клиентите, които вие считате, че трябва да целите, за да купят това? Значи ние притежаваме и хоризонталния пазар, и вертикалния пазар. Примерно, хоризонталния пазар е масовия пазар, има страшно много картини и кони, деца, примерно, семейни двойки, вечерно време, декоративни продукти, хотели, ресторанти, рекламни агенции,
магистрални фирми, които развиват магистрали по пътя. И страшно много други. Като проект, това е достатъчно. На мен в представянето ми ми липсваше така повече от цифри. Така, можеш ли да ни кажеш как виждаш пазара от гледна точка, примерно първите 3 месеца или как спомена, че вече го правите? 35 дни са на пазара. Така, окей, значи за примерно първите 3 месеца и първата година след еди колко си време, как считаш, че ще се развие пазара, да дадеш малко повече информация, доколко като марджини, какво може да се очаква. Нали, спомена, че привличаш инвеститори, определено инвеститорите ще ги интересуват тези работи. Ние сме нови на пазара и това е някаква софтуерна компания, която да може да и в бъдещето да извличаме информацията на финансовите потоци. Продукта, ние имаме ексклюзивен продукт, нямаме конкурент на този пазар. Патенти имаме, екологичен чисти продукт, за всеки продукт, така е направена цена, че в момента, в който даде пазара, какъвто е да продукт, нали, декоративна маса, декоративна база, боя за магистрали, възвръщателната му стойност е много бърза, върху самата себестойност. Но цифрите ти дам, да ви дам сега номер, защото сме 30 дена и едно, почнали сме продажби, а няма върху какво да ги базирам, защото не мога да ги извлеча в бъдеще във време, както един бизнес, който работим, искам да го карам от пазара и да го изкарам от пазара и да го оценя. Да кажа, ето това са потоци, так, нали. Но това е за момента. Имаме конкурент към петите пазванчета, както ви казах, че нямаме конкурент на пазара, ние за ми просто размещаме. А тогава как би се, как би звучало предложението към потенциалния инвеститор? Колко търсите, колко предлагате? Това ние може да го върнем към тях, да. Благодаря ви. Какво си правил преди това? Преди това съм занимавал с бизнес, учил съм, бил съм в щати, там съм учил, знаех съм правил в кантори, съм работил и сега съм на България преди 7 месеца. Само да има въпроси. Just wondering if this is very well developed, you know, the product in other countries, like where is it most popular? The product, where is it developed? Yeah, like Romania. Romania. It's a romanski produkt. Romanski produkt, yeah. But is it in other countries or? In 40 other countries, we have product. Западна Европа, в Източна Европа. Okay, благодарим Том. Участник е Любомира Любенова. Сега. Здравейте, аз съм Любомира Любенова и пред вас ще представя една нова идея, която загорява може би по-малко от месец. И тъй като наистина много обичам да предизвиквам и себе си и хората, реших да се предизвикам в тази идея и направо започнах с старт. Журналист по професия, аз се преориентирах към реклама, пиар, маркетинг, комуникации. И реално основах една компания Media Start. Когато стартира кризата, тогава и аз стартирах Media Start, така че няма да ви занимавам как се развиваме в момента. Бизнес Род е за начинаещия блог, който се появи точно преди година, с идеята да донесе полезна информация на всички стартиращи предприемачи, които се вълнуват от принцип, подходи, бизнес предложения. Там представяме много рубрики. Но рубриката, която искам в момента да ви представя, се нарича Отблизо. И тя представлява, аз така съм си го нарекла, видео web reality, което ще представя един бизнес, стартиращ бизнес
и като, чрез видео, различни, чрез много серии от видеа, искам да проследя целият процес от взимането на идеята, през решението, пред които е изправен младият предприемач, страховете и също това нещо цялото ще включва участие на експерти, на ментори, които ще следят процеса и ще го коментират и също така могат да дават различни насоки за, за младият предприемач, така че в един смисъл потребителите ще има, ще има много голяма интеракция, защото те също ще участват, като задават въпроси или, примерно, казват, ние не сме видели това и това, искаме да го видим и ние ще направим видео, в което те да го видят. Така че, какви са, какви са ползите? Да, сега, за младият бизнес това е едно предстартово популяризиране на бизнеса. Преди да има марка, вече потребителите ще са запознати с тази марка. Тя реално може и да не съществува. Може, примерно, един обект още да не е в функцията си, обаче марката, логото, то ще е в съзнанието на потребителите. И така ще има реално преживяване с бранда. И също така искам да го предложа като услуга, която да е ниска бюджетна реклама за стартиращи предприемачи. Аз много горя в това няколко години и много вярвам в този начин на представяне на идеята. Това беше от мен. Благодаря. Откъде идват парите? Откъде идват парите? Парите още не идват, в момента ще идват. В четвъртък стартирахме една бета версия с аматьорска фотокамера и заснетваме вече 12 епизода, така че в момента чисто изследователски искам да разбера как това ще бъде добре за потребителите, как ще се включат те и парите ще дойдат, когато това стане услуга към агенция, защото такъв тип реклама просто не съм срещала. Като... Това е B2C, така да. Тоест, агенциите, enterprises, бизнесите ще плащат за... Да, защото ние сме рекламна агенция за промоция и реклама и това може да се предлага като платена услуга, вече направена на по-професионално ниво, не в момента както аз се правя в блога. Ами, агенцията, клиент, откъде ще идва, кой ще плаща и за какво ще плаща? Стартиращ бизнес ще плати за такъв тип реклама, защото примерно няма да има възможност да се рекламира, няма да има една маса, която... Окей, окей, окей. Да. И само да продължа, това може да е също така услуга за не стартиращ бизнес, но вече установен, който иска да предложи нов продукт или услуга. Да. А може би чисто да го изчистиме като бизнес, това, което и Любо пита, е свързано с какъв е бизнес модела. Да разбираме, че твоите таргет клиенти са стартиращи и вече стартирали бизнеси, които ще платят, за да може да други да виждат именно как те се развиват и това да бъде рекламата за тях. Да, точно така. Като вид реклама. А какво е предложението от твоя страна към тях? Защо те да дойдат при теб? Първо, защото аз съм била в известна част от продуцентството, телевизионното, така че имам поглед как целият процес да се случи от начало до край и реално, тъй като имам поглед и в рекламата, мога да ми предложа доста по-нисък бюджет, отколкото да рекламират, например, в телевизия, радио, стандартно. Аз ще продължа темата за бизнес модел, доколкото видях на предходния слайд, освен участниците. Имаш също така експерти и потребители, най-вероятно това са потребители на блога. Да, които всъщност са... И на социални мрежи, където ще се популяризират. Да. Всъщност това в очите на тези потребители са причината тези стартиращи фирми да ти дадат пари, най-общо казвам. Да, и всъщност тук два са ми въпроса, но те са свързани. И експертите, и потребителите са част от този бизнес модел, за да заработи. Тоест, по какъв начин
че ти ще мотивираш експертите да се включат? Това е един въпрос. И вторият въпрос е как ще бъдат ангажирани потребителите, така че така. Да се преживее тази марка, която е част от твоя Value Proposition. Първо, потребителите са ангажирани, защото те ще получат полезна информация за това какво се случва, т.е. те ще видят неща от кухнята, а хората обичат да гледат неща отвътре. И вече има доста хора, които са се включили с въпроси към вече стартиралото видео. Така че те ще бъдат предизвиквани постоянно с въпроси и аз ще очаквам от тях как те да задават своите въпроси. Те ще се влезе в интеракция чрез социалните мрежи и изобщо чрез добре разработен и обмислен социален маркетинг, защото ще бъде предимно онлайн, аз така го виждам за момента. Експертите ще бъдат мотивирани, а като за тях това също ще бъде база, на която те като изграждат имидж. Примерно хора, които участват в такива събития като стартъп, хора, които искат да помогнат и плюс това ще се рекламират и всякакви техни събития, които правят, платени курсове и обучения. Тоест ще бъде цялото нещо в пакет. Но идеята е от един месец, така че концепцията трябва да се седне, да се напише и да се изчисти. Тоест, но това са за сега начините, по които са решили. Is this only internet based, or are you going to try to promote this through television as well, or and how much money do you think it's going to cost to get started? Колко пари се нуждая за да се стартира, още не съм правила финансов план, защото бях твърде заета да направим този бета тест и снимахме видеа, исках да видя просто какъв ще бъде откликът. Така че истината е, че не съм сядала да правя финансови изчисления, но имам представа какво трябва да се случи. И всъщност, защото аз в момента не разполагам нито с техниката, нито имам представа за екип. Това са хора от преди, с които съм работила, но също няма и на екип. Така че има неща, които да се случат и то ще се доизработи. Трябва да кажеш кои са недостатъците, които ти в момента виждаш на тази идея. Кой е основният недостатък, който ти в момента усещаш, че има твоя предложение? В момента не съм измислила масираната платформа, чрез която да се предлага, а за това стане платена услуга и трябва да има достъп до максимален брой хора. Тоест, в момента платформата ми е блога Бизнес уроци за начинаещи. И все още нямам разработен този план, който ще отнеме време за самото разпространение на идеята, но това ще отнеме наистина ресурс от хора време, да седне да се опишат нещата. Това е, мисля, че поне за момента. Благодаря.